Сега ще наблюдаваме Лана Сambol от Хърватска. Точно преди финала, буквално изпускане от ръка. Приличаше на грешка от успокоение. Че вече е завършила своето съчетание. Да, но трябва да отбележим колко красива линия на стъпалата имаше това момиче. 12425 за Валентина от Австрия. 17. С теб си говорихме, че днес всъщност започва състезанието и тук ще си проличи майсторството, тъй като бухалките и лентата са много по-трудните уреди. В световен мащаб наистина много по-трудно се играят бухалки и лента.